Здравейте хора, днеска пак сме тука. Сега сме ден-2 от бани хопа да направя. Да. Сега има едно нещо, което няма от последното видео. И това е, че камерамен го няма. Той го няма, а сега трябва да снимам сам. Чай сега да слагаме тук камерата, да се вижда. Ето супер. И сега да си вземам колелото. Утре май ще правя... хора, да знаете, че след 2 дена може да направя видео футбол клип. И това абонирайте за канала, за да ми видите всеки ден. И след 2 дена, в събота, ще направя футбол клип, как играе с Костандово и големите хора. Да. Stay tuned, brother! Айде да ран в бани хопа. Чакайте, сега идва. Първия скок не можах. Що не мога вече, бе? Какво с мен, бе, човек? What the f*** is happening to me, bro? Не знам какво става с мен, не мога да набра бани хоп. Трябва малко да... Трябва малко да свиквам пак бани хопа, защото не мога сега. Аз само вдигам предната гума, не задната. Ето така. Иначе аз мога и двата. Ето така, предната и после задната. Ама нещо не мога да ги комбинирам като трябва. Ето така трябва да го... Извинете, че се нервирам, но не мога да ги направя. Сега май тук ще бъда 50 часа. Пишете долу в коментарите дали това става. Добре, чакай. Трябва да вдигам предната гума, после задната. А нещо, като правя предната, не мога да комбинирам и да вдигам задната. Wait. Аз мога да вдигам задната, ето така направя. Май не се фокусирам това. Това беше малко раничко. Не сте го видяли. Сори. Гайс, не знам дали мога. Трябва пак да бъда. Ама и значи аз знам как да се прави. Ето така се прави. Ето това беше окей.
Малко по-високо. Не сте го видяли, I'm sorry. I'm sorry. Нещо, колото ми се превключва. Quack, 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 quack. Why? Защо това стана, бе, брат? Why? Добре, разбирам се. Разбирам се. Само трябва да е дил, по-бързо. О, не! Погребай! Как се? Ама защото се превключва, ама... Защо не мога, брат? Аз това вече... No. Окей. Май това беше окей. Ето бе! Ето бе! Добре, още два бани хопа и се спра видеото. Добре, айде сега за бонус предница. Чакайте, по-хубаво да направя. 3, 2, 1. Последното предница май беше най-хубавото. Добре, ако ви хареса видеото, чупете лайк бутоната и абонирайте за канала ми, за да ме видите всеки ден. И пишете долу в коментарите дали бани хоповете беше good. Пишете. Да, просто кликнете всичко долу и... чао, гайс.